ми се спи. Братле, не сме мигвали вече от 7 дни. Ти сериозно ли? Да, сериозно. Помниш ли? Първо, спасихме принцеса Желина от водовъртежа на призрачния кох. После отстранихме дракона. И това отне 2 дни. И отидохме на кинсионерата на Християна. Виж ти, вие дойдохте. Помогнахме на ментови иконом за проблема му с гоблина. Кълна се, намерих го така. Не знам какво е станало. Ние ще се погрижим, ментов икономе. Спасихме принцеса Малинка от Зарстут. Просто искам да съм щастлив! Хванахме онзи бандит. Благодаря, момчета. Спасихме къщата. Благодаря, момчета. И нахранихме патицата. Седмицата беше тежка. Наистина съм изтощен. Но щастлив. Ей, снимам. Но така фин. Приключения до край. Ей, Джейк, Да, можеш ли да спиш? не. И аз не мога да спя. Да, какво ни прихваща? Не знам, но имам някакво особено усещане, че в момента ни наблюдават. Какъв е този кон, който ни тяпа? Това е супер странно. Леле, просто искам да заспя. Може би се е махнал. Няма да мога да спя, докато конят ме гледа оттам. Да пуснем шторите. Далече от очите, далече от ума. Добра работа, Джейк. Ще се видим на сутринта. Но защо не спира? Добре, Фин. Предлагам да отидем да го бутнем от хълма или друг. Чакай, може би не е зле. Просто любезно да го помолим. Да, Фин. Ей, махни се от тук, кон! Искам да заспя, а ти ме плашиш здраво. Охо, братле, нека опитам. Като дипломат. Извинявай, кон. Моля те да напуснеш територията на нашия имот за през нощта. Но ще си добре дошъл да постоиш тук в някой друг ден. Става ли? Забрави, Фин, конят е упорит. Не иска да разбере. Добре, ти си прав. Сега да опитаме да го бутнем. Хайде, върна, хайде! Хайде, Джейк, дърпаш ли въобще? Дърпам и още като... Този кон има огромно тегло. Остави. А сега какво, Джейк? Не ми се искаше да използвам силите си върху теб, защото съм твърде сънен. Но ти просто прекалиш, Джейк! Не е редно да ни стряска чак оттам. Да се върнем в леглото, братле. Да, аз съм готов за леглото. Ще се оженя за леглото си. Аз също! Стига вече. Стига вече! Къде отиваш? Имам идея! Успях! Не може да ни гледа, ако не вижда. Виж, Джейк. Защо? Куха превръзка. Какво ти става, нахалнико? Защо се закачаш с нас, а? Джейк, този кон просто се е заинатил. Да, знам, Фин. Диагностицирах коня с трайно заинатяване преди 5 минути. Братле, това означава, че можем да прогоним коня с музика. Всичко проклето обича музика. Това е вярно. Ти си гений! Добре, кон, приготви се да те подлъжа. Последвай ме, конче! Джейк, не се подлага! Тогава, значи Бетовен не е достатъчно подмамващ. А какво ще кажеш за Моцарт? Рик, подмами сните! Рик! О, гадост. Ще опитам да подмамя мангуст. Джейк! Не! Братле,
Да отстраним коня. Какво? Много съм уморен, Фин. Не, Джейк, няма да отстраним коня. Добре, няма да го отстраним. Ще го облечем като зайче. Ха-ха! И ще викнем голям ястреб. Да го вземе. А? Не, Фин, това не е редно. Да не казах, че ястребът ще го вземе. Имах предвид, че ще се спусне, ще го вдигне, ще го отнесе в земята на слънцето и ще се погрижи за него. Аха, това звучи страхотно. Какво мислиш? Прилича ми на зайче. Хей, ястреби, елате го вземете! Превъзрастно зайче, хайде, ястреби, елате! Мисля, че видях ястреб или два. Ще им помогнем, като повикаме още. Хванете зайчето! Ето ги тя! Чуват врявата ни! Ето тук! Да! Да! Ето тук! Хванете го здраво и отлитайте! Зайчето! Каква красива гледка! Ние успяхме да заспиваме! Лека нощ, приятел! Той вече е в нашия дом! Очевидно е Фин. Не е нужно да го казваш на глас. Хей, вината е изцяло твоя! Ако не беше толкова красив, животните нямаше да се взират в теб! Ядосал си ми само защото съм красив? Ти ми каза да подмамя дмиите. Казах да подмамиш коня! Ти подмами змиите! Имам дори една в панталоните! Чакай малко, братле. Не виждаш ли какво прави този кон? Животното ни разделя. О, да, ти си прав. Трябва да се отървем от този кон. За нас! Знам, братленце, знам. О, Фин, в този момент конят ни събра отново. Този кон е благословия. Какво? Братле, побърка ли се? Си! Стой! Чакай! Конят пак ни разделя. Ти си прав. Дойде време да покажа на коня кой е мъжът тук. Какво ще правиш сега? Може да го повториш. Какво ще правиш сега? Какво? Ще ритне този кон отзад. О, небеса! Старстут? Трябва да тръгвам. Ти шпионирал ли си ни? Това е ваша работа. Искал е да научи тайните за спането ни. Вярно ли е? Вярно е. Сега научи ли, че аз спя гол? Не е твоя работа да знаеш, че спя гол, Старстут. Това не е твоя работа. Господа, ще се видим пак. Ето ти меча, брате. Благодаря. Джейк, внимавай! Защо?